Стигаме. Варам. Това сигурно може да ви уби. Здравейте, твичери! Днес ще правим нещо много интересно и различно от това, което сте свикнали да гледат. Няма ходим на риблов, ами ще обикаляме всички магазини в София с екзотични живот, т.е. представете си паяци, тарантули, риби и ще търсим някакви яки неща за аквариум. Така че останете с нас до края да видите алигатора и да видите какво ще купим за магазина и какво ще вземем. Даха, кажи, че си записал. Записан! Сега отиваме в първия магазин, магазин Животното. Хайде да видим какво ще ни предложат тук. Виж какво е, бе! Гледай, бе, брат! Скей, колко струва? Сигурно е някаква... Аз така не съм виждал и в понешен от Geographic. Как се казва? Матамат. Матамат. Е, там е кълна, брат. Да, Костенурка, къде живее? Америка. На Америка. А това са сребърни долари, не са пирани. Приличат на пираните, ама не са... Подобен е, да. Много хора ги бъркат те с пирани, ама не са пирани. Е, тие са много трудни за гледане. Дискусите. Е, ето ги скатчета. Ти не си ли виждал сладководни скатове? Е, това от трепасти фости. Не, за всяко стенурката е най-екзотичното деца не виждал. А от тия пираните нямаш? Виж, пак му подобяват пирани и тия. Е, това трябва да си вземе за аквариума. Виж ли го? А, рубаната. Ама струва 80 кинта. Това е като арапайма малко. Да. Пирарук. Да, бе, то също само е. Стига до метър. Не е това, това е рована. Пак е като арапаймата, ама не е баш. Ууу, гледай го това, бе. Кое е? То е големия звер. Е, той ли? Да, бе, брат. Това е много красиво. Това е рапатен и там. Его е, не, то е гибицепс. Е, тия дето ги имахме в аквариума, малките, ама умряха. А, е, такова имах, е, тия стават огромни. Аз чуя дали я не си взема едно, е, такова. Липсващото звено между рибата и влечугото. Виж ли? Вместо перки има такова, виж, пипала. Как е нашия гущер, само че това е преди него, еволюция. Дарвин говори тука, хора. Как е жаби, бро? Да, бе, той малки искаше да му взема така. Има едни такива деца като LSD. Да, да, да. Дето ги видих и стоя. Той има и като ги пипнеш, дето си гейм овър. Е, те са много злобни и мисля да взема един такъв ягуар. Първата ни екзотична риба да бъде ягуар. Бият басове, бият всичко в аквариума. Смисъл, тия са доминантни, тия са изроди. Ягуара е изрод. Пишете долу в коментарите, един или два ягуара да вземе, хора. Ей, гледай та колко е красива. Какво е това? Та е много красива риба. Ей, тая, брат, гледай. Като трихогастери са, ама някакви по-яки. А, има змия глави ли, бе? Ма ги няма змия главите. Е, това не е ли? Не, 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 това, това са полиптероците, тия. А, кай? Видях. Его каймана, бе. Видях. Ето го и каймана. Пишете долу в коментарите, кое е по-изкефи, каймана или костенурката. Кайманчето, доколко, колко голямо може да стане или то да според зависи? Значи в природа, то е метър и половина, два и нещо. Не, не се не вижда. Ле-ле, стига, бе, човек. Значи това нещо пише 60-70 см. Не, късето е... А тая кайманова костенурка може да ти откъсне пръст. Костенурка. Каймановата костенурка, брато. А точно е тия каймановите костенурки ги хващат в щатите там, дето се гмуркат да ги хващат, да ги ловат и те изкарват едни гуши направо с яките челюсти. Нали? Даже не мога си представите, хора, колко е голяма каймановата костенурка. Е огромна. Сигурно тежи 2 кг. Това ще ти откъсне пръста като нищо. А, таралешковец. Набода ли те? Верно ли те набода? А ти какво го пипна и той скочи и те набода? Е, див такъв. Див е. Pfizer пасти да е. Вакцинира ли те против корона? Това нали не е отровно? Не, ама я бръкни и при ската и при костенурката. Не стане варал видеото. Е, клубна дака. Е, то. Изобщо не е бабно. Не, не, си бърз. Еги като нашите. Да, а добре, само моя, като съм изяден и хилета, ще поникна. Ще поникна, ще не умрям, може би трябва горе да спи много често. Плани ми два такива, те мъжки, женски или те от тия по-малките, два по-шарен. Че сме в магазин за хищни риби, за примамки, за спининг, пък гледаме шарани. За съжаление, змия главия е изчезнал, следващия месец може да се върнем и я вземем и змия глав. Ще направим монстър танк. Ще направим монстър танк. Един скат би ни стоял добре в аквариума, ама поради разбираеми причини няма да си вземе скат. Сега ще искаме да ни покажат каймана от по-отблизо, хора. Пишете долу в коментарите, коя от рибите, която видяхте вие, впечатли най-много. Ей, гледайте, гледай каква гушина. То тръгва ли да те хапе? Не. Иначе готино ли атакува рибките? Гледал ли си го как яде? Почти не яде, щурци яде. Щурци? Да. Още е мъничко. Да си познаси езика ли, бе? Давай, издумка щуреца, бе, брат. Как се казват? Хромис лимфалиди, африканска цихлида.
Много прилича на слънчевката. Това е тая добийска хлебарка? Като костенур. Е толкова големи стават, само че той не ги чака, нали? Той е родителите, да кажем, да. След такива. Малките, докато си малки хлебарки, да. Ще ги храни. На... Това жената, ако го видиш, голяма... ще ме изхвърли чак са. На голяма... Продължаваме следващия магазин, останете, защото може да намерим нещо много интересно. Ето ги и новите обитатели на аквариума, Аделине, носят и два ягуара. Е, па немаше и някакви стискири, това прише някакви слънчевки. Крис, взе ли новия колега? Идва! Как е, как е? Колегата е бил на парти разгубен, каза Крис. Какъв шведски манекен, дай пресе! Шведски, не мога да го облечем. Ето го, в ко се превърна новия колега. От това с чорапите, барната цеха. Дигаме левела на клиповете с новия Макс, много нови неща в магазина. Ако ви трябват GoPro, DJI, тук са най-добрите цени при нас, така че заповядайте, ще се договорим нещо и за дрончета, и за камери. Продължаваме с екзотичните животни, в които се не може да ги видите в София. Сега идваме тук в живата екзотика да видим какви изроди има. Хайде! Хора, тук няма риби, обаче има доста интересни екзотични видове. Направо е фул с екзотични видове. Не знам откъде да започна. Колко голямо става това? И то е около 1,30 м. Стига, бе. После в какво ги гледат тия хора, тия гадовете? Може си го гледаш пуснато в апартамент. А този какъв е? Той поне ще не от географик, не съм го виждал. Варан? Да, Арнус Варан. А имаш ли клиенти с такива наистина метър и половина животни? Или метър? Има? Имам клиенти с змии по 9-10 метра. 10 метра? О, о. А та кача е кайманова, а тази? Алигаторова ли? Това сигурност може да ви убие. Вижте го този. Този е огромен хор. Това ако го занеса в нас, жената ще ме изхвърли със сигурност, пичо. Пишете долу в коментарите какво искате да взема. Това отровно ли е? Всяка е отровна. Това е азиатски и горски ступа. Те по какви размери достига тия? Около 15 см. Чай да не избяга или тя не скача? Това е най-голямата жаба в света. Да. До колко достига? 4 кг. 4 кг? Стига, 4 кг. Дайте палец нагоре за тази жаба. Ти колко най-голяма си виждал? 3 кг. Стига. А имаше някакви жаби, дето излучват някакви токсини и се друсат с тях. Да, продават се, ама аз не знам. Да, ама има такива. Има, да. Има, да. Пакман. Пакман като играта Пакман. И това също става голямо. Аз тази май се не виждал. Това какви размери достига? 10 см мъжки. Уоу. Кво викаш, остай стомах. Тя затова е Пакман, точно като човечето. Чао. Това е хора, от тук нямаше просто какво да си купа, без да ме изхвърлят от нас. Затова си взех само коренче за аквариум. Но в следващия магазин, в който ще отидем, има яки работи и то по нашата сфера. Яки екзотични риби, такива големи по килограм, дето дори да ги, ако ги хванете, ще се изкефите. Така че следващия магазин ще е с яко екзотични и големи риби. Може би най-големите, които може да видите и които могат да се намерят в България. Айде, отиваме и там. За най-яката и морска екзотика, хора, сега сме тук в аквариум BG. Сега ще ви покажа за какви животни става. Има ги тези, които сте ги гледали от детските филмчета. А, ето я и доли. Аз си помислих, че са я купили. Са живи корали, сигурен съм, че този аквариум е с 5 цифрена сума, хора. Със сигурност е доста скъп. А, ето я доли. Само че малката доли. Едни от любимите герои на децата. Много са красиви. При морските аквариуми всичко е толкова скъпо, дори и водата е левче литъра, хора, за да си купите морска вода, така жива, с коралите нямам идея. Отиваме към последния обект, там откъдето ще си купя всички риби за аквариума и ще говорим за пикок басове и ще видим огромни хищници по килограм. Хай! Радвам се да те видя. Вече стигнахме в магазина с американските цихлиди. Сега ще ви запозная с собственика. Емил се казвам, Емил Здравков. Да ни разкажеш малко за американските цихлиди, колко, защото те тук гледам са някакви хиляди видове. Да, имаме над 40 вида американски цихлиди в общи линии.
успяваме да внесем някакви редки видове. Кои... Най-интересното на мен е тук ми са ми пи колбасата. Преди 3-4 години идвахме тук. Може да видите видеото старото тук. Хайде да минем през всичко да и да ни поразкажеш да, за какво става въпрос. Е, тия примерно какви са? Хлазома темпоралис или хипса ръка на темпоралис? А тези? Това е един вид гилофагус Штейндахнери. Да, сега се вижда много яко това се чува. Да. Кротка, миролюбива, много приятна за общия аквариум. Единственият недостатък, че обича да копае пясъка, защото се храни предимно от него. Веднага се готвят за битка. То е верно. А, той го помна, ти го дразни той. Бяха в общ аквариум доскоро, но сега пак ги отдалих. Имаха едно неуспешно хвърляне на хевер, може би не беше оплоден от мъжкия. Тие са си агресивни видове, вече сериозно. Това е огромна риба, това е... 30 см. Ми, този не. Пикок басовете хапат като бъркаш във вода. Да. Медно албино. Да, ама пак са огромни. Този, който го снимаш в момента, има някакво извътрешно изкривяване. Гърбиц. Тумор нещо, не знам, живее така от 4 месеца. Адски грозно, това прилича на синегрида. Африканска циклида, да. Нимбохром извенъскус от езерото Малави. Много голям, едно от езерата с най-голямо разнообразие на циклиди. Това са Танганика и Малави. Това са двете, Танганика е второто по дълбочина езеро в света. Да. А това в Малави там има много видове. В Малави е много видове, то е плитко езеро, разпространено голяма площ. Малави, Танганика, Виктория, това са трите големи езера на Африка. Там си имаш и американски и африкански циклиди. Там си има, да, имам африканци и тук-та не по някой. Да. То си му личи, че от Африка. От Южна Америка е. Те при рибите съм забелязал, че повечето риби мъжките са по-красиви. При циклидите 99% мъжките са по-красиви, да. Ето ги моите любимци, ест такива искам да си напълня аквариум аз. Имах разведено поколение мое, но за жалост мъжки е от чиста мчина и вали се войката. Те са доста трудни за отглеждане риби като цяло, искат време, искат грижи. Да, много грижи и киселиността на водата беше проблем при мен. Живеят все пак в река, която се движи постоянно, течението постоянно подменя водата. Те тия ги има в Амазонка. Да, точно така амазонци са. В общи линии на повечето цихли ги наричат пикок басове, защото специално това е тази, която наричат пикок бас. Да, да. С точката на опашка. Те всичките имат точката. Тя е много агресивна, изобщо не се притеснява. Даже не можах и да го видя, не знам дали камерата го оцели. Взривява. Стига, бе! На пръст. При атаката винаги пръска с опашката и изхвърля вода. Да. Те затова са толкова готини за ловене тия риби. Защото много агресивно атакуват. Виждате, затова тия риби са толкова атрактивни. Атрактивни за ловене. Ало, удари. Аз си помислих, че ягуара я бия, то тая верно е изрод. На попари и на лоукари се ловят чай да не си удари главата заради нас. Уникална риба. Просто е много голяма, за да я взема не. Няма мога да я отгледам. Иначе е много красива риба. Да, ще покажем с тръв парче риба. Огромна уста, като другите баса. Много красив екземпляр. Добре, като ги развъдиш тия, ще ми дадеш 4-5 да си ги гледам. Да. А тези какви са? Те пак са по 300-400 грама риби. Да. Нали, рибарското милко. Едното е оранжевото е Афилопус цитринеум, или тъй наречен червен дявол. А черното е Тилапия бутикофери. За бровидна тилапия още ги казват. Има Джак Демпси. Джак Демпси на дъното, да. Той е териториална рибка. Цяло не е убиец, но си пази територията и не пуска никой с нея. Да. Аз деца вика, два ягуара ми се избиха, ти си надънил. Явно си има някакво с размерите, как да се гледат, колко бройки и какви риби. И какви риби. Значи си е философия, не е толкова просто. Всичко започва така. Проба грешка, виждаш коя с коя се бие. Да, и докато се понасят и почваш да ги комбинираш. Да, принципно в това горе живеят два вида, само не случайно не понасят повечето други. В смисъл, ако вкараш нещо друго, става ще страшно. Го убият, да. Тя в природата може да се лови на изкуствени примамки. На изкуствена примамка, тя атакува рибки, да. Да. Хищник си е с голяма уста. Като цяло е всеядна. Тилапиите, повечето видове тилапи са всеядни. В смисъл имат периоди в годината, когато се хранят с риба, друг период се хранят с растителност, трети с плодове, които падат примерно във водата. Малко като нашия клен, всеядна се пада. Викаш като клена? Да. Значи ягуарите, аз нещо не можах с тях да се разбера. Нещо са ми прекалено агресивни. Изкълваха ми люспите на койте, беше нещо страшно. Отделих ги двата, един я уби другия. Тя моята вече агресивна е топла. Агресивна и може да атакува кой. Агресивна ли? Агресивна.
Сега всъщност ще ви покажа това, за което съм дошъл, за да видим най-гигантските риби, които и от тях чакам поколение да не успееш да ги развъдиш. А това вече, тия какви са? Пак е цихла интермедия, пак е цихли, цихла. Пак е пикок бас. Пак е пикок бас. Оха! Виждате как бързо се хвърля по стръвта. Те даже не им дава да го... Да падне. Да, да. А тия мъжки ли са, женски това ли са? Това са двата мъжкара големите. А, и си с една женска? И една женска върви. Тя е малко по-срамежлива, както виждаме. А да... полузрели са, какво каза? Не са хвърлили още хевер, но вече са на възраст, за да хвърлят. Това са риби някъде по 30-40 см. Над 30 см са. Над 30 са със сигурност. Ти не знам как, аз съм 25. Да, толкова са. 30 и... 30 плюс 35 см да. Риби. Трудното при тях е, че предимно се хранят с риба. Слънчак, а ти си имаш доста слънчаци. Цяло не. Викаш, хората ходят за шарани, за штуки, ти за слънчаци. При нас и слънчака е риба, защото цяла зима има после да се храни. Така, плуваща. Плуваща. Това е Ларуан пликатридес. Живеят заедно в същия регион, където живеят и пик спок басовете. И затова с такъв висок горен плавник, бодлив, за защита да не могат да бъдат налапани. Какво имаш друго интересно за продаване? Тие продаваш ли ги тук? Две от тие, три е от тея. Уникална рибката. Айде, чао, на който му е интересно, ще оставя Facebook страницата, така че може да видите тези риби. На живо, живи и здрави. Чао. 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 Сега отиваме да пуснем рибите в аквариума, хора. Адалински, гласил съм ти една турба с риби. Ето път може да ти хареса. Ще ги пържим ли? Ето усака с рибите. Странно вижда, е за красота. Е, това дали ни една риба не хареса, не съм докарал. Не, шараните ми харесват. Освен рибите, кой само много си ги обича. Трада тук, като му ги бях взел в нас. Не, бяха свестни риби, но ние много умните живи ли си? Не, едната уби другата. И след 30 минути ги пускаме. Е, и мене ме направи акварист. Ако искате да имаме маймуни, горили и всякакви каймани... Малко да се замогнем и ще купиме кайман. Аз съм го обещал. Това е като това меме, дето, когато си харчи заплат за глупости и един човек кара кола и до него вързан кайман на колана, е това сме ние. Вчера ми вика, искаш ли да имаме кайман? Кой има кайман в магазина? Викам, надявам се никой. Надявам се никой, да. Това видео ви е харесало, ударете един палец нагоре и счупете с края бутона. Червения бутон долу да е свети, не трябва да свети, натиснете го.